Здравейте на всички и добре дошли на представянето на подкаста "Да си говорим направо". Както знаете, днес с моя екип сме подготвили интервю с един от гостите ни, който е тук в публиката, за което му благодаря, че се съгласи днес да направим това интервю с него. Но преди да преминем към нашето интервю, бих искала да изразя своята искрена благодарност. На първо място бих искала да благодаря на всички гости днес тук с нас, както и на зрителите на подкаста. Благодаря ви за подкрепата, благодаря ви за предложенията, коментарите и въпросите, които задавате, защото те ни дават стимул да измислиме все по-интересни и по-полезни теми за бизнес. Също така бих искала да благодаря и на всички партньори на подкаста, като бих искала също така и да ги посоча поименно. Повярвайте ми, те не са малко. Това са издателство Сиела, Дъбов Specialty Coffee, България World Agency, които днес ни помогнаха с организацията на това събитие. И не само, всеки епизод е обработван от тях рекламно, подготвят кратки видеа, също така подготвят маркетирането на всеки един епизод, за което искрено им благодаря. Също така бих искала да благодаря на Space Productions, които осигуряват за всеки епизод великолепното си пространство, оборудване, заснемане и подкрепа с всевъзможни идеи. Те също така днес ни приеха в една от другите техни зали, за което им благодарим. Бих искала също така да благодаря на Трапезна вода Предела, които осигуриха вода от най-висок клас за днешното събитие и за всеки епизод. Благодаря и на моден бранд Абриел, които се грижат за визията на подкаста, както и за моята визия тук днес на събитието. Благодаря на Мануела Пеева, че присъства лично на събитието. Също така бих искала да благодаря на Flomix, които се погрижиха днес на събитието да имаме красиви сезонни цветя, нова кетеринг и естествено на адвокат дружество Рока, с които всекидневно ни подкрепят по всевъзможни начини. Не на последно място бих искала да благодаря на семейството и на приятелите ми, които ме подкрепят още от самото начало на това приключение. Без вас нямаше да направя тази крачка. Благодаря ви. Благодаря. Сега бих искала да поканя към мен да се присъедини днешния гост. Това е Симеон Стойчев. Здравей, добре дошъл и заповядай тук в нашия кът. Добре дошъл, Симеон, в подкаста. Благодаря ти отново, че се съгласи да бъдеш наш гост тук днес, пред тази прекрасна публика. Може би тук е момента да споделя, че днешната тема е как бизнесът ни може да бъде по-устойчив. Симо, ти си дългогодишен експерт в темата ESG и в устойчивост. Бих искала да те помоля да се представиш за публиката и да разкажеш за твоя опит в областта на устойчивото развитие ESG, като за публиката ESG стои за екологични, социални и управленски критерии. Благодаря, Габи, и на първо място бих искал да благодаря и за поканата и за възможността да бъда тук и пред гостите ти. Казвам се Симеон, по образование съм юрист, като към момента работя като compliance officer в една от водещите застрахователни компании в България. Темата за ESG интересът възникна чисто натурално, тъй като като compliance се сблъскваме постоянно с рискове, свързани с ESG и регулаторните изисквания, които ние трябва да спазваме, които не са малко, послужиха като трамплин към интереса ми към темата и към последващите обучения, които съм преминавал. Благодаря ти за това представяне. Благодаря ти, че сподели своя опит. Както може да видите, Симеон има богато познание в тази област и се надяваме, че епизодът ще ви бъде изключително интересен. Симо, как би дефинирал понятието устойчив бизнес и защо устойчивостта според теб става все по-важна тема за компаниите? Всъщност, понятието е, колкото и лесно да звучи, е доста трудно да се дефинира, тъй като дефиниции има много. Дори и на ниво европейско законодателство, на европейската таксономия също използва една доста бланкетна дефиниция, която казва, че всъщност устойчивите инвестиции, устойчивия бизнес, това е всичко, което отговаря на критериите, посочени в регламента, но не се
самите критерии постоянно се актуализират и няма ясна дефиниция. Но чисто обобщено, устойчив бизнес може да бъде определен като такъв, който съчетава както икономическата ефективност, така и грижата за социалната и екологичните аспекти на неговото функциониране. Това означава, че всъщност бизнесът както преследва печалби, така и работи върху минимизиране на негативното си въздействие върху околната среда. Всъщност това, което ти спомена като дефиниция, е, че устойчивостта има 3 основни стълба. Икономическата, социалната и екологичната устойчивост, като именно поради тези 3 стълба устойчивостта става все по-важна в днешното общество. На първо място, аз като compliance officer ще си кажа, че става въпрос за регулаторните изисквания и това, че на ниво Европейски съюз излизат постоянно регламенти, постоянно делегирани регламенти и директиви, като 4 са основните регламенти, които наистина трябва да се спазват. И по последни проучване на консултантски компании, средно по 20-30 нови ангажимента и изисквания за бизнеса възникват с регламентите, с един нов регламент. Даже чисто като регулаторни развития е приет и отскоро нова директива във връзка с равноправието на половете в управленските структури и в управителните съвети на дружества, където се въвежда минимална квота на жени като пол, които трябва да бъдат в тези управителни съвети. Освен регулаторните изисквания, другото важно е свързано с рисковете по ESG и по отношение на репутационните рискове. Все по-силно е засилено общественото мнение по темата. Все повече млади хора предпочитат да работят с компании, които вземат предвид ESG факторите и които стремят да бъдат устойчиви. Другият важен критерий е и достъпът до инвестиции, тъй като инвеститорите все повече оказват натиск и предпочитат да влагат средства в устойчиви компании, включително да инвестират в устойчиви фондове. Преките инвестиции са свързани с иновациите и конкурентоспособността и това, че фокуса върху устойчивостта насърчава компаниите да се развиват, да търсят нови технологии и да комбинират вече добри възникнали практики. Значи, важно е да подчертаем за зрителите, че всъщност ESG не означава само устойчивост, а както видяхте, това е един набор от страшно много критерии, страшно много изисквания, регламенти, които трябва компаниите да имат предвид. Затова и в тази връзка, като говорим и като гледаме на ESG като група от най-различни критерии, Симо, според теб как ESG критериите помагат на бизнеса да бъде по-устойчив? Тоест гледаме на тях не само като устойчивост, но и по принцип като цяла група критерии, които осигуряват това. И според теб, кой от трите аспекта е най-предизвикателен за компаниите? Започвайки от последния въпрос за предизвикателните аспекти, краткият отговор е, че зависи от самата компания, но изпадайки в конкретика, чисто за мен лично, може би екологичният аспект е един от най-важните и най-трудоемките, доколкото е най-голямо предизвикателство за компаниите, особено тези с високо енергийно потребление. Например, за големите компании другите аспекти са по-важни, защото те са свързани с веригата от доставчици, с възможностите за работа с контрагенти, които трябва да бъдат чисто на ниво законодателство, трябва да бъдат проверени дали са също ESG compliant. Краткият отговор зависи от компанията. Също така, по отношение на критериите за това как може да се помогне на бизнеса да бъде по-устойчив. Ако започнем първо отново с този мой любим екологичен критерий, това включва всякакви практики, свързани с опазването на околната среда. От това в офиса да се разделя отпадъка, да се събират капачки в инициативи, да се съблюдава управлението на ресурси, да се използват електромобили за служебни коли само. Също така да се лимитира или поне да се оптимизират видовете командировки и пътят, по който се пътува. Всички тези критерии и много други, разбира се, спомагат да се работи върху екологични критерии. На ниво социални критерии, тук най-важни са служителите в компаниите и именно тук може да прилагат всички справедливи трудови практики за здраве и безопасност на работното място. Корпоративната социална отговорност е тук отново тема.
Така че тук наистина човешкия капитал и човешкия ресурс играе голяма роля. В връзка с, на последно място, не на последно място, с управленските структури, тук се разглежда начина, по който самата компания е управлявана на ниво прозрачност, на ниво етика, права на служителите и на собствениците на компанията. Споменах примера с броя на жените и мъжете в борда на директорите. Това също влиза тук като критерии. Всякакви декларирането, че има нулева толерантност към корупционни практики и всички други свързани рискове са свързани с комплайанс и съответствие. Разбирам. Всъщност, когато се обсъждахме с теб темата преди днешното интервю, мисля, че стигнахме до заключението, че днешният ни разговор може би ще е най-полезен, най-интересен за малките и средни предприятия, защото по-големите компании и особено международните компании вече са доста наясно с тези изисквания, те ги следят изкъсо, също така имат екипи, които отговарят за това. Но когато говорим за малките и средните предприятия, особено за тези бизнеси в България, как те биха могли да станат по-устойчиви, да функционират по по-устойчив начин, без естествено това да натоварва прекомерно техните бюджети? Да, всъщност много е добре, че споменаваш и големите компании, тъй като малките и средни предприятия не е нужно, грубо казвам, да откриват топлата вода, тъй като вече големите предприятия са задължени да публикуват своите нефинансови отчети или така наречените декларации към обществото, които най-често се публикуват на уебсайтовете. Това, което бих посъветвал малките и средни бизнес предприятия е да прегледат такива подобни отчети на големи фирми, където се листват всички добри практики, които дружеството прилага. И именно на база на тях, разбира се, анализирайки техният калибър и техния размер, да приложат подобни практики. Като това, което съм си извадил като добри практики от различни отчети, е, например, във връзка с енергията от възобновяеми източници, инвестирането в зелена енергия, използването на местни устойчиви доставчици, които са проверени, намаляването на отпадъците, рециклирането им по възможност, пътуването с електромобили, подобряването на условията на труд, гъвкави работни графици, включително и Home Office, така известният Home Office е част от тези инициативи. И всъщност другото, което е, може би трябваше да започне с него, е, че е добре като първа стъпка да се ангажират и служителите и на предприятията, които трябва да осъзнаят защо всъщност такива инициативи подпомагат дружеството и защо идея подпомагаме и по този начин обществото. Може би в тази връзка, когато говорим за служителите и тяхната осведоменост, като добър пример и практика, работодателят или управителят могат да разлепят навсякъде из компанията всевъзможни флаери и информационни табла, което като цяло като разход не би представлявало толкова сериозен разход за компанията, а би могло да допренесе значително до общата информираност в компанията. Абсолютно. И също така, тъй като щом вече компанията е достигнала до тази мисъл, че трябва да се развива по темата, много важно друга стъпка е и мониторинг на напредъка, тъй като в един момент изискването за описване на подобни отчети ще премине и към малките и средни предприятия и в един момент това, което е, може би, от практиката ни сме се срещали и сме се сблъсквали и най-трудно е как да измерим всъщност колко сме ESG, какъв ни е рейтинга. Всякакъв мониторинг, всякакво докладване, описване на инициативите, които сме предприели, ще ни подпомогне за бъдеще за декларирането на тези дейности в отчетите. Много ти благодаря и искрено се надяваме, че тази информация ще е страшно полезна за нашите зрители, а и за малките и средни предприятия, които следят този канал. Споменахме бизнеса в България и в тази връзка, Симон, бих искала да те попитам, според теб, кои са най-големите предизвикателства в България от правна гледна точка по отношение на прилагането на изискванията за устойчивост? Интересен доклад публикува Българската банка за развитие през 2021 година, където около 500 малки и средни предприятия са били интервюирани, точно във връзка с аспектите на ESG и какви те предизвикателства срещат. Като интересът нараства, но плахо. Тоест, все още именно поради регулаторната неяснота, липсата на стимулиране на ниво държава, малките и средни предприятия предпочитат да изчакат и да видят какво ще стане, като 70% от всички
предприятия от доклада декларират, че очакват някой да им каже какво точно се прави и този някой са финансовите институции, най-вече банките. Техен кредитор, например. Да. Разбирам. Да. А в тази връзка, според теб и с оглед твоята практика вече в тази сфера, има ли технологии и иновации, които биха могли да бъдат използвани, за да може бизнесът да бъде по-compliant с ESG критериите в България? На първо място споменах още и предишните точки за възобновяемите енергийни източници и по-конкретно това е всъщност е уникално и за България като страна, е, че може да инвестираме в вятърна енергия, в соларни панели, технологии, също добри практики, които има в България вече като фирми, са фирми свързани с устойчивото земеделие и по-конкретно с изчисляването на база AI технологии и на предварително зададени фактори като локация на място, като време, като ниво на почва, като чистота на почвата, кога точно и къде конкретно може да се засади определена култура. Други подобни устойчиви бизнеси отново с земеделието са, например, с кошери и как се инсталират се проследяващи средства в самият кошер, който може да изчисли каква е миграцията на пчелите и как и кога пчелите са най-оптимално може да извадиш медената пита от кошера. Е много интересно. Да. И разбира се, всички знаем и примера с кафето и с това как пластмасовите кофички и капачки се махнаха, за да бъдат за такива бисквитени. Да. Симо, много благодаря за всички тези примери, които даде. Според теб, какви тенденции в сферата на ESG бихме могли да коментираме и как биха те се отразили за бъдещето на бизнеса? На първо място бих казал, че се засилват регулациите и стандартизациите. Тоест, все повече и повече ще, включително не само на ниво Европейски съюз, но и на ниво местно законодателство, ще бъдат приети актове във връзка с ESG, като компаниите ще се сблъскат и все повече с нуждата от събиране, обработване и докладване на все по-детайлна ESG информация. Това, което може да споменем е промените в закон за счетоводството, които бяха продиктувани именно от ESG регулациите и това, че вече освен има така начините нефинансови отчети, където трябва точно тази информация да се декларира, като това в момента е само задължение на големите предприятия, но през 2026 година вече ще наближи и ще достигне и малките и средни предприятия. Тоест всички малки и средни предприятия, които гледат подкаста, моля ви, отбележете си 2026 година като важна година по отношение на вашите задължения във връзка с ESG. И последният ми въпрос днес към теб е: какво е най-важното послание, което би искал да предадеш на нашите зрители относно устойчивостта, както и относно ESG в цялост и поред теб как те биха могли да допринесат? Моят апел към всички, които слушат, е, че не трябва да възприемат устойчивостта като нещо ново, нещо, което те първа ще идва, нещо, което е екзотично. Напротив, то е ESG тук, между нас. Замислете се, че преди години звучеше нещо като нещо странно, но вече включително има и подкасти по темата. Така че това, което мога да обобщя е, че за да бъдете лидери във вашите сфери, то трябва да вземете предвид устойчивостта и факторите за устойчивостта. Много ти благодаря, Симо, за това интервю, че беше наш гост тук днес. Относно съдържанието, което предстои в подкаста, радвам се да споделя, че с Симо сме подготвили цяла серия от епизоди на тема ESG и устойчивост, които те първа предстоят. Съвсем скоро ще споделим съответно кой ще бъде нашия първи епизод на тази тема и кога може да го очаквате. Скъпи зрители, междувременно ще се радваме да отговорим на вашите въпроси. Благодарим за вниманието и ще продължаваме да създаваме интересно съдържание за вас.